Псалом 11, по славянски 10. На Господа уповавам. Как казвате на душата ми, бягай като птица в планината. Понеже ето нечестивите запъват лък, приготвят стрелите си на тетивите, за да стрелят тайно уния, които са с право сърце. Ако основите се разрушат, какво ще правят праведните? Господ е в святия си храм. Господ, чийто престол е на небето. Очите му гледат, клепачите му изпитват човешките чада. Господ изпитва праведния, а душата му мрази нечестивия и онзи, който обича насилие. Над нечестивите ще навали жарава, огън и сяра и изгарящ вятър ще бъдат съдържанието на чашата им. Защото праведният Бог обича правдата. Праведният човек ще гледа лицето му.